Етап на шоуто. Ще се представиш ли, как се казваш? Денислав Новев от град Перник. От прозорец на мечтател, от тъга по стар приятел, ще остана свете в ръка. По първи петли закъснели следи преминават през мен и потъват в очите ми. За мен е да. Зад от мен имаш категорично да. И от мен голямо да. Четири големи да. Как се казвате? Кирил. О!